Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си направите невидима папка. Така. За целта ще ви трябва програмата Character Map. Така. Отваряте я и изправяте папката, където искате да е невидима. Давате нов, ставате с нова папка. Така. Давате сега надолу и надолу и трябва да мерите тези точки. Така. Изберете една от тях, да избери, после копирай. Правите програмата долу да затваряте и давате преименувай и там поставяте това, което сте копирали и запомнете. Така. И запомнете. Така. После, за да се направи по-видно, давате свойства, после персонализиране и смяна на иконата. Нататък трябва да изменяте тези белите, цъкате едно от тях, няма значение кое, и ОК. После натискате пак ОК и ето, изчезна. Ето, разбира, че мога да отваряте ето. И сега, някой може да питат, но после как да намерим папката. Маркирате целия си екран и тя ще ви излезе така синя. Ето, даже имаме друга папка. И тук. Ето я. И ето. И това беше от мен, за да съм помогнал. Пишете коментари и довиждане.